Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Да.
етапа, тъй като виждаш, ти си минавал майча. Е тази, като направо и като леко хваща в ляво. Та мина, не си ли минавал? Много приятно е ми. На тихо долу пускаме го, тихо долу долу. А? Вие какво искате да се оттепваме ли? Мига ли? Да. Не да съм те снимал. Не се ми пребал всичко, ще тъма. Просто едно време, на едно място ми върна, оттам върнах първа и не мога да почукна втора. Малко ми за... Аз се бех залепил нарочно да те снимам, иначе по принцип карам на дистанция. Ще го пратим. Тук разсетне пътя, с той си води, ама е кротика към Тихов дол. Но викам да не едем, веднага ще ви направим и после. Я, как се давих телесно. Ha ha.